Ако искате определена зона, в която да имате аларма, просто изгледайте цялото видео. Ще ви науча на неща, където никъде няма да ги намерите и ще разберете защо приложение iCanSee е най-доброто. А как стигнах до този извод? Просто с много проби и грешки. Та ви предлагам вие да не се възползвате от тази опция да купувате и да хвърляте, а да действате на сигурното. Влезте във вашата камера и натиснете колелцето отгоре. След това изберете Smart Alarm. Задължително изберете Human Detection да бъде включен. След това изберете Alarm Mode. Там имате няколко опции. Warning Light е дали да ви свети и колко секунди да ви свети самата камера, светлинките, които са на самия обектив отпред. Ако изберете Alarm Bells, там може да изберете какво точно да се чува, като камбанки е в момента избрано. Може да имате и персонално записан глас. За целта трябва да изберете Custom, който се намира най-отдолу, и да запишете гласът, който искате, например "Махай се!". След като го запишете, трябва да го приложите. В момента се записва глас и давате Upload Tone. Ако ви е изключена тази опция, имайте в предвид, че няма да има никакъв звук, който да се визуализира при движение. Опцията Capture Image ви показват снимки моментни при движение на човека, а Record Video ви пита дали да записва при аларма. Където са Other Settings, натиснете Advanced и там ще видите менюто, което трябва да изберете Smart Rule Settings. Там имате опция да настроите фигурката. Тук ще изберем, ако някой се доближи до компютъра, да има аларма, може до вратата, или пък може да имате неправилна форма, да изберете, например, само прозорците. Като вие си избирате формата с помощта на вашите пръсти или използвате фигурките отдолу, след това запазвате. Ако не искате да имате тази опция, просто я изключете. Останалите опции в менюто ви предлага дали да имате чувствителност, която вие избирате колко да бъде голяма, лека, средна или висока. Ако изберете висока чувствителност, ще имате по-често съобщения, дори на минимални движения като дъжд и мухи. Последвайте ни за още видеа. Вече повече от 4 години продаваме камери Wi-Fi и стигнахме до извода, че приложение iCanSee е най-доброто. А как стигнах до този извод? Просто с много проби и грешки. Та ви предлагам вие да не се възползвате от тази опция да купувате и да хвърляте, а да действате на сигурното.